Ние избрахме три. Алкохолно-калентерзийски Яна Григорова, Паякът на Христо Карастоянов и Колкото до шотландеца на Росица Ташева. Сега е моментът да ви кажа, че текстът, който чета, си има заглавие. И то е Колкото до наградата. Тъй, че с удоволствие ви съобщавам от името на журито, че заради смелостта да използва всекидневен език и битовизми в граденето на майсторски литературен език, заради приноса към градския сказ, заради тънкия хумор, прогастващ като снува върху гранит, заради чудатите герои, които откриват просто наоколо, заради осмисленето на социализма като общ език, менталитета на съвременния българин и защото прощаваме любовта, аз годишният носител на наградата Хиликон, романът Колкото до шотландеца на Росица Ташева е издаден от Колумбия. Наградата ще бъде връчена от миналогодишния носител Захари Карабашлиев, който не само заради наградата Хеликон, но разбира се с радост, че ще участва и в тази церемония, долетя до тук от Калифорния. Всъщност той е ангажиран в момента в един софийски театър с бъдещата постановка на една от неговите последни пиеси. Добре вечер на всички, добре дошли. Благодаря на всички, които сте тук, благодаря на семейството на Йотове за това, че продължават 9 години подред и вече концертът да работят за българската литература. Всички знаем, че наградите са изключително важни, но по-важно от тях е ускаме стремежа на тези, които пишат. Още повече желанието на всички вас да живеете. Това е един изклонен човешки купнеж, нека да го празнуваме тази вечер. Хареса ли времето на Дон? Какъв пролетен повед, страхотен. Така че нека да празнуваме тази вечер. Искам с голямо удоволствие да връча наградата на новия носител, на новия писател и на Върбослава Курбана Хиликон.